Здравейте! Днес на фона на снимки от едно наше посещение преди 25 години с колеги от Международното висше бизнес училище в Копенхаген и Дания, ще ви разкажа за моите представи за това, кои са качествата да бъдеш добър преподавател. Вече доста години са зад гърба ми и смея да кажа, че обобщенията, които ще направя, вероятно имат обща валидност. Първото и най-важно нещо, което трябва да притежава един преподавател, влизайки в аудиторията, това е да има ентусиазъм. Да предизвиква ентусиазъм и учащите се. И това би могло да се случи само при едновременното наличие на две условия. Да обича студентите си и да обича работата си. Тогава, когато другите виждат и изпитват емпатия към чувствата, които вие им предавате, когато виждат, че вие горите в това, което им преподавате, разбирате го, искате с желание да им създадете условията да надградят своите знания, това е заразителна атмосфера, която създава предпоставки да се постига успех в обучението. Второто правило на добрия преподавател е, че той трябва да бъде креативен. Колкото и пъти да ви се наложи да влезете в аудитория и може би да повтаряте принципно като теми от учебния план едни и същи, вече може би някои полувекнали теории, вие трябва да измислите начина, по който да ги свържете с актуалните събития, с това, което заобикаля в момента студентите, с техния житейски опит, за да можете да им помогнете да изградат знанието. Третото правило, което е много важно, е умението на преподавателя да поддържа темпа на заниманието. Какво означава това? Вие, разбира се, влизате с предварителна представа какво ще правите 2-та, 3-та или 4-та часа, в които ще бъдете в залата. Това може да означава различни неща. Може би сте разписали, в кавички ще кажа, лекцията или урока си. Може би ще се водите по PowerPoint-а, който ще използвате. Във всички случаи обаче, за студентите и за вас, трябва да е ясна последователността на излаганото знание, постепенното извеждане на термините, категориите, законите и закономерностите, така че да може да се проследи логическата връзка и в крайна сметка всичко това да се случва в определено темпо, което позволява на вашите студенти да ви слушат, ако желаят да си водят записки, в същото време да успеят и да извършат някакви подадени от вас задачи, така че да бъдат интегритетна, интегративна част от преподаването, а да не се чувстват чужди на преподавателския процес. Четвъртото правило е свързано точно с тази интерактивност на взаимодействието. На студентите трябва да се представят непрекъснато предизвикателство. Да им се задават риторични въпроси. Вие не винаги ще очаквате отговор на тези въпроси, още повече, че студентите да се притесняват по време на лекции, да са в диалогов режим с професора. Но самия факт, че им задавате въпрос, а не отправяте просто твърдение, вече засилва творческият елемент в тяхното мислене и ги предизвиква да творят наука заедно с вас по време на учебния час. Следващото правило на добрия преподавател, което аз лично изповядвам вече толкова много години, е да имам търпение, да имам въодушевление и да вярвам в учениците. Това не винаги е лесно, защото всеки от нас има своите дребни битови неудачи, понякога е болен, но въодушевлението и желанието, с което идваме на работа, студентите го усещат. Усещат, когато ние се отнасяме с уважение към тях и че им вярваме в това, че те ще успеят, защото са млади, защото са различни, защото имат всички шансове да напреднат в областта, която са избрали. На следващо място, шесто, преподавателят трябва да проявява интерес към личността на всеки един студент. Въпреки че, когато застанем на трибуната, те изглеждат за нас като една тълпа, понякога от 100, понякога от повече хора, интересът към индивидуалното развитие на всеки един трябва да е на лице, особено когато студента сам дойде и потърси съдействие. От тук проистича седмото правило. Вие трябва винаги да сте готови да дадете отговори на въпросите на вашите студенти.
което означава да познавате великолепно теорията не само в своята област, а в близките области по специалността, в която студентите се подготвят, по която те вече са имали курсове и от знанието от тези курсове вие вероятно извличате основи за това, което вие правите в час. Ако вие самите не се справяте или сте тромави в преценките, в представите си за тези теоретични знания, това няма да бъде добър атестат за вас. Следващото седмо и осмо правило отново са свързани с реактивността към студентите. Ние трябва да сме в непрекъснат диалог с тях. Дали ще останем в залата след лекционния час, дали ще им дадем мейлите си и ще бъдем готови да им отговаряме на всяко тяхно питане, дали това ще бъде в дискусионен форум. Да, съгласен съм, понякога студентите пишат неграмотно, понякога задават глупави от наша гледна точка въпроси. Но има едно много важно нещо, което не бива да забравяме. Те са ни се доверили. Решили са да се обърнат към нашата преценка на преподаватели, на експерти, на хора, които могат да им окажат помощ. И въпреки следващото правило, деветото, че ние трябва да имаме еднакво отношение към всички студенти, тази еднаквост се отнася по отношение на третирането, на спазването на общи правила, при изпитването, при нанасянето на оценките, при процедурите за тестване. Да няма никой, който да се чувства облагодетелстван, но ние не можем да избегнем отчитането на спецификата на един студент и на неговите нужди. С тези млади хора се случват различни неща. В рамките на тази еднаквост на отношенията към всички, ние трябва да имаме моралната сила, когато преценим, че това е наложително, да окажем помощ на всеки един студент за справяне с ситуацията, в която се намира. Да, понякога за нас това означава повече работа, означава отделено от личното време, за да можеш да решиш проблем, който не ти си създал. При студента може би се е случило нещо, което му е създало затруднение. Въпреки това, ние трябва да се постараем, за да обичаме работата си и за да ни имат студентите доверие, да продължим да работим за тях. И едно десето правило, което е много трудно, защото с годините всички се уморяваме, отекчаваме, битието изтръгва от нас живеца ни. Но това правило е емоциите, особено негативните, ние трябва да ги запазим вън от аудиторията. Нямаме право там да проявяваме лошото си настроение, трябва да бъдем по-зрели и ако дори бъдем разедразнени, което се случва, да успеем да премълчим или да провърнем ситуацията в хумор, така че да не скършим тези, макар и понякога арогантни, но крехки души, които са дошли и са ни се доверили, за да им дадем знание и да им помогнем да поемат в своя старт в живота. Така че, ако трябва да обобща тези качества на добрия преподавател, за които в годините, в които сме се занимавали с това, сме полагали усилия да напреднем методологически, да обогатим инструментариума си, да кажа с две думи. Трябва да обичаш работата си, да обичаш хората, с които работиш, да обичаш студентите и всички тези групи да разбират, че ти си им се посветил. Това е твой живот. Благодаря ви за вниманието и ви желая прекрасен ден!